Това е младежкото предаване на телевизия СКАТ. Сега ще разговаряме с Деси Христозова, която издаде новата си книга Тихо за това не се говори, за която се крие наистина много интересна история и послание, което е най-важното. Здравейте, как сте? Здравейте, добре съм в младежкото предане, една не млада жена, обаче с една кауза, която е изключително важна точно за вас, младите хора. Да започнем с това. Какво провокира на това да се направи такава книга? Наистина историята зад нея е много интересна. Да разкажем за нея. Провокацията е, че а, моята основна мисия и желание е, ако може, никой, никой, никой младеж да не стига до това, до което съм стигнала аз. Защото а, написането на тази книга е само първата стъпка към... А, голямата кауза, която всъщност е превенция на затлъстяването, а превенцията на затлъстяването започва от възможно най-ранна детска възраст. Може да ви звучи така малко наръкочително, нали, като една стара леля започнама да ви говори за тези неща, но всъщност е много важно, за да имате щастлив и здрав, живот, здравословен начин на живот, да доживеете 100 години, дай боже. Моето желание е да има превенция срещу затлъстяването, като се започне от най-ранна детска възраст, нямаме образование. А вие като чуете образование сигурно много се Вашите, обаче не става въпрос за химия, физика и история, тези страшни предмети. Става въпрос за образование по живот нямаме, защото аз не съм научена от родителите си как да се храня правилно, да спортувам правилно, изобщо да спортувам, да имам баланс между хранене, движение и учене. И резултата е на лице. Затова така смело подходих, реших да напиша моята история в тази книга. Като моята история е много важно да знаете, че тя е само една от милионите истории по света. Защото, за съжаление, затластяването е пандемия, световна която настъпва много тихо. При мен беше по-трудно това, че аз бях единствената дебела в един цял випуск от 100 човека. До сега вие ходите на училище, ходите на плаж, в парк и виждате какво е положението. Положението е страшно и в все по-малки възрасти, за съжаление. Но искам да призова всички, независимо момчета, момичета, малки, големи, да търсят помощ, да говорят смело. След като аз вече излязох да ме потърсят мен, ще дам сила на всеки, който иска да говори, защото аз успях с говоренето, телесно не олекнах, но нужно душата ми олекна. Когато а, говорим за проблемите си, а, те започват да слягат малко по малко в съзнанието ни и започват да се решават. Категорично има решение. По-добре, когато имаш 10 кг отгоре, да имаш самочувствие, дори да си пласай с модел, няма лошо в това, но да не се отива в крайности. Но когато ти имаш 10 кг отгоре, да се хванеш в ръце, да си кажеш, аз сега да как да се храня здравословно, да отида на диетолог. Няма нищо срамно в това да отидеш на психолог, да отидеш на диетолог, да споделиш с приятел. Аз започнах да споделям с Мира Добрева, тя и мой приятел, освен че е редактор на моята книга. и започнах да споделям с нея. На мен изключително много ми олеква. Е Но искам моята болка, защото аз вече боря последствия, да бъде радост за тези, които сега те първа а, ще стигнат до тези последствия. Просто хора, не стигайте до това. А, образовайте се по въпроса, положете малко усилия, докато не сте стигнали до положението, в което, в което да сте зависими от храненето. Защото аз имам зависимост към храненето. Храната е навсякъде. Тя ни се предлага под всякаква форма, упаковките стават все по-големи, инстаграм все повече се пълни с пласа с модели, момичетата си казват, какво път толкова по-добре да ям хамбургери и да ми е лесно да не спортувам, отколкото да, нали, да се мъчи и да бъда перфектна. Не казвам, че хубаво да се отива и в другата крайност, в анорексията. Имаше един голям проблем с много слабите момичета, защото тогава момичета подържаха на манекенките, които бяха много слаби. И много бяха обвиненията към манекенките, че умираха, буквално умираха момичета от анорексия. Обаче хора ще стигнем до положението, в което ще започнат да умират момичета от затластяване. Защото затластяването не е просто аз съм дебела, момчетата не ме харесват. То е страшно. И проблема не е а, в, а, нито в момчетата, защото момчетата много не знаят за това какво изпитва, какво чувства едно дебело момиче, а пък момичетата не знаят как да го обяснят. Затова смятам, че трябва да се говори и да бъде по-смело. Тази книга не е за дебели хора, които искат да отслабнат. Ето аз съм един дебел човек, който все още не е отслабнал. Аз съвети не давам. Така. Аз просто разкривам живота на дебелия човек, защото когато а, дебелия човек се разкрие, той става по-спокоен да говори за тези неща. А когато слабите хора а, разберат за живота на дебелия човек, тогава те осъзнават, че не трябва да го обиждат. Аз, когато бях на твоята възраст, ми беше много мъчно, че момчетата не ме харесваха и че ме обиждат. А, сега на тази възраст разбирам защо са го правили. Utne znanje, samotne znanje. Препоръчвам ви прочете тази книга. А, може да ви мързи, ама, доколкото знам, лесно се чете. No, no. <laughs> Всички така ми казват, че много лесно се чете. Вътре има много вдъхновяващи истории на хора, които са преборили килограмите, излишните килограми. А, има интервюта с специалисти, които много ще помогнат. А, цветна е, атрактивна е, много лесно се чете. И всеки ще намери себе си в нея, дори да, независимо от това дали има нормално телесно тегло, защото неминуемо имате приятели, познати и роднини с а, свръхтегло, или пък вие самия страдате от това. Но в нея ще намерите и много болезнени моменти, които много от вашите съученици, които страдат от свърхтего, не ви ги признават. Те не ви признават, че ядат тайно вечери. Това ги убива. Сами себе си мразят. Не признават, че. Ето, Потят се повече от Не. другите хора, изтъркват си дрехите повече, уморяват се по-бързо. Всички тези неудобства, обаче с времето, те от неудобства се превършат в заболявания. И знам, че сега ви звучи много странно, защото сте млади, и защо мислите, че 40-50 годишните вече са старите, колкото имат болести да си умират, но всъщност. е като... чара на младите хора. Няма да, върши. да, това е чара. <сък> Затова посланието ми към вас, младите. Просто е четете в тази насока, образовайте се. Ако искате гледайте YouTube канала ми ако ви мързи да четете. Десика, деси къде си. Деси къде си е моя канал. Там също разглеждам този въпрос. А, защото ви показвам примери от живота, така че вие като ги разберете, ще ви стане по-лесно и на вас да ни приемете. От така и много по-лесно ще ви бъде хем ние да поемем вашата помощ, хем вие пък да ни дадете вашата помощ. Категорично е кауза и всъщност написането на книгата е само една много малка част от тази кауза. Казах ви, по-голямата кауза е превенция, също затостяването, което трябва да започне много утрано. а Моята голяма мечта е да введем в Училище, предмет, който съм сигурна, че за вас ще бъде много по-интересен и от историята, и от химията, и от физиката, и от математиката. Да, и го има това нещо като извън класна дейност. Може извън класна дейност, yeah. под каквато и да е форма, но искам да има предмет за здравословен начин на живот. Живота ни го налага. Защото едно време беше една храната, сега е съвсем различна храната. Едно време беше друго движението. Има хора, които казват, баба ми ядеше мекици и беше слаба. Да, обаче баба ти е изкопала три градини през деня, за да изяде пет мекици. Докато ние в момента мекиците ги получаваме, просто като отидем в магазина. Или още по-лошо, звъним по на пицата идва до дома. Това е много пагубно и ние няма как да го разберем, а докато а не го изпитаме. За забързаното динамично време хората вече а, ядат на крак, а, така всичко се случва много забързо, но не оценяват а, това, което ядат да. по после пред телевизора за по-забързаното ежедневие на хората, което Бърз... също е важно. Бързо живеем, бързо ядем, много живеем, много ядем, но не се движим достатъчно категорично. Да отидеш на дискотека не е движение. А всъщност много ми се иска да а, новите Идоли да бъдат, окей, нека наред с актьори, артисти, инфуенсъри. Да, те, инфуенсърите, между другото, много работят в тази посока. Те са мои приятели, защото виждам, че работят все повече към хелти начин на живот. Така популяризират го. Бих искала да има идоли, които се занимават с здравословно хранене, здравословен начин на живот изобщо. И движение, защото здравословното хранене не е диета, то не е да останеш гладен. Uh, това пък е най-голямата грешка, която правят дебелите хора или дори тези, които имат малко килограми. Почват да правят едни гладувания, прочели в интернет, хващат се пет момичета, заедно правят едно и също. Те са различна структура, различна психика, обаче правят едно и също. Не се умотвайте в грешки. Така. Потърсете си uh, специалист, няма страшно да потърсиш диетолог, да те посъветва, няма страшно да потърсиш психолог, да те посъветва, може би и приятел. А може би моята книга, в която аз съм насреща Пишете ми, защото много хора ми пишат на лични съобщения това, което ти ме попита. С Дали помагам да. на хората? Да, помагам. Обратната връзка е много важна. Обратната връзка е много важна и е много положителна, което много ме радва и благодаря на всички от цялото си сърце, защото почти едно и също ми пишат десетки. И жени, и момичета, и момчета. Казват, деси, аз искам да кажа това нещо, но просто не мога да изляза пред света. Благодаря ти, че ти излизаш пред света и го казваш. Затова ви казвам, тази моя лична история, тя не е моя, тя е на милиони хора по света. И много искам хора, гледате постоянно YouTube, телевизия, какво ли не виждате в Америка, какво се случва. Те вече са едни огромни същества, които борят последствия, живеят много до малко, до рано, страдат от хипертонии, болести всякакви, не на всякакви, които в един момент те те приковават на лего или на количка. А вие сте млади, искате да тичате, да, да тичате в живота. Да, а ние в Европа имаме шанса да хванем последния влак. Наистина, имаме шанса, защото все още мога да кажа, че така няма чак толкова много дебели хора, въпреки че за съжаление ще ви кажа една статистика. Сме на едно от първите места по затостяване при деца. И Ян, това е новата песен на певицата Даля, която вече е в нашото студио. Здравей, как си? Здравей, Пело, благодаря много добре. Мерси за поканата в хубавото ти студио отново да си. Знаеш, винаги, когато има нова песен, че сме на линия да я представим. Какво от сега ни казваш с нея, Иниян, Ниян, защо а, реши да кажеш тези неща в нея? И Нияна е малко по-лирична от, от това, което съм представила до сега. Малко по Засилена любовна тематика. Идеята е, че както и а, в текста може да се чуе, макар и разделени, макар и неосъществена такава любовна история, тя просъществува вътрешно, т.е. не може да се отърсим от а, а, липсата на този човек, и всъщност от липсата то се получава присъствие. Да любов, доколкото те разбирам. Н нещо такова, <същ> след, нещо, да, след раздела. не е лична история, но нещо, което просто ми дойде като тематика, когато чух демото и си казах, за това трябва да се пее. Ага. Да, този път не е лично, но Достатъчно за разлика ти Да, да, да. абсолютно. Защото едно от нещата, които така авторите на текстове избягват, когато нещо правят, което да е, а, а, да си го измислят, за да, за да го напишат в текст, после пък разказват, че същото им се е случило. Така че трябва да внимаваш, когато <laughs> <laughs> правиш няк... някакви такива неща. Може да е лична история пък на някои от текстописките. Нещо да. такова може да се е получило. Значи а, а, текста не е изцяло твой. Не, не, по-скоро no. текста е дело на Петя Радева и Лора Димитрова. Аз имам едно малко включване там, но като идея на соки дойдоха от мен. И просто двете, без дори да се наговарят, много добре се споиха като идеи и започна се с куплетите, след това завършихме и припевите и тематиката просто беше една и съща. Може би по същия начин, както и при мен, те когато са чули демото, точно същата идея им е хрумнала в главата, може би заради това се получи това припокриване. Без дори да сме се наговаряли. Видеото към песета също е много интересно. В момента нашите зрители го виждат. Как се случиха нещата там? Видеото беше малко изстрадано. А... Това е доста често срещано, когато изпълнителите така ли? Да, да всичко и... е страдано. Студено ли беше? Защото не... също е доста не... често. Не, не за по време так. на самите снимки. Самата подготовка за него беше много изстрадана. Концепцията доста лесно се роди. М самата песен предразполага точно това да визуализираме. Има и някои буквални части, но има и някои по-символични, да кажем, изражението с огледалата. Парченцата огледало по лицето. Но всъщност подготовката беше по-истрадалата част, защото няколко пъти ми се наложи да го отложа. Имах а, а, проблеми с. А... Хора от екипа, един конкретен човек. Имах случай на отказване от проекта точно един ден преди да се заснеме Значит, видеоклипа. Не е, не е било лесно на това да се направят нещата. Въобще не беше лесно, да. Просто се сблъсках с непрофесионално отношение, но това е част от ага. пътя. И... Добре, все пак, кой работи върху видеото, как се случиха нещата? Концепцията е на Иван Димитров с човека с когото до до момента винаги съм си работила по видеята. Доста лесно се роди, както да, вече споменах концепцията. И вече детайлите заедно ги нагодихме. Сталинга, изучването, локациите. Винаги. При мен това се случва. Първоначално подготовката е трудна, но вече по време на снимките нещата гор-долу вървят добре. Снимахме в, без, без закъснения. В рамките на 12 часа успяхме всичко да заснемем. Аз винаги гледам така да в рамките на един снимачен не, ден. Във всичко... е, във финанс, по се става скъпо. <laughs> да, да, не, не ефтино. За да направи видео. трябва, всичко в един ден да става. Абсолютно към този момент в един ден <laughs> се стремя да снимам. Добре, сега лято. Предстоят ли участия? Видях, че ходиш така на участие. Има и развитие и там. Има. Не, че... има. Така успяха ли хората да те видят и на живо? Да, хората могат да ме виждат на живо, могат да следят социалните мрежи за местата, където се появявам. Напоследък се появявам по различни фестивали, основно тук в София, но предстои един благотворителен концерт, мисля, че на 9 юли, ако mm -hmm. не излъжа който не е обаче в София. Тъм, ще има, ще има със сигурност изяви. Вече, надявам се, и клубни, както и фестивални, така и клубни, вече включвайки и тази хубава песен. Така, надявам сега, се. Наистина в YouTube, така като ще видят песните си, така, от, и през формат Мина за таланти, и сега вече пътят ти започва на това да излезеш пред публика. Има ли вълнението по-различно ли? Или е това, което си очаква да ти кажа, изненадах се от факта, че по-скоро вече сценичната ми стреска не е толкова силна, да не кажа, че почти я няма. Това е може би от опита, от пътя, който съм изминала, все пак от м песни имам отскоро, дори не е толкова скоро, но пътя, който съм вървяла не е, не е хич кратък и претърпването вече се е случило. Mm -hmm. Така че това доста ми помага, че... Извървения път не е бил малък, а за, за това аз да се чувствам по-уверена вече на сцената. Тези изяви, след всяка една изява просто човек става по-уверен, знае как да предразположи публиката. Трудно е а, на тези първи участия все пак, защото хората не ме, не ме познават все още толкова добре, но mm. това което... Еми как, как ще ни направиш нещата по такъв начин, защото наистина има много изпълнители. Uh, всякакви изпълнители всяка година се появяват, всеки се бори, някои по-лесно постигат целите си, някои по-трудно, други, други въобще се отказват, като видят, че няма как да станат нещата uh, по техните желания, с uh, техните идеи. Ти как мислиш така да запознаеш хората с uh, Даля и наистина да, да, успеят, да, успеят, да успеят да видят uh, твоя профил и това, което правиш? Първо трябва да съм постоянна, разбира се, с проектите си. Аз направих една доста дълга пауза. От последната песен, която би при теб представих Любимата, която беше в колаборация с Емил Тараф, до тази. Всъщност беше необходимо това време, но от тук нататък аз трябва да съм постоянна и ще бъда. От една страна по този начин ще затвърждавам лицето си пред хората, и от друга страна с изявите. Много е полезно, защото. Наблюдавам, че когато се появя пред хората, макар и да сме си чужди в началото, в момента в който приключи участието, аз а, вече съм ги спечелила поне. С вицове. <сълт> не, с вицове. <сълт> не с... <сълт> <сълт> с, с, с изпълненията, наистина това го усещам. Yeah. Качвам се в началото, непознати сме. И хората са някак си плахи, нямат а, някакси тази близост към мен. Това обижда обаче... те, защото не си... <сълт> егото на един изпълнител. Доколкото съм забелязал, особено когато сега започва и, са, и има всякакви очаквания, нали, някои големи, а, прекалено големи и като види, че още от началото не става толкова лесно, някак си се демотивира. При тебе така ли За щастие много съм благодарна. При мен не е така. Аз съм много земен човек и не, не оставям това да, да ми влияе психически и да си казвам, че... Mm -hmm. не, няма да се случи. Просто всяко нещо, което си струва, е трудно. И то е съвсем в реда на нещата, защото когато видиш човек, който, с чието творчество ти не си запознат, е нормално да си резервирам в началото, но след моята най-голяма обратна връзка е края. Момента, в който когато приключвам с тази, примерно, едночасова програма и тогава усещам, че хората са харесали това, което правя, че м начина по който реагират в края и ме изпращат от сцената за мен е много показателен. И това всъщност е истинската обратна връзка. Дали на края на тази едночасова програма, което само по себе си също не е малко, дали аз съм успяла да ги спечеля. Смея да твърдя, че успявам нали, за тези първоначални участия и това е основната обратна връзка. Тя ми дава кораж, дава ми и сила и а, знам, че нещата вече би трябвало да се движат в правилната посока. И сега на къде? Какво да очакваме? Сега, от тук на там... Да, са, да видим успеха на, на, на тази песен. Да видим, да. Аз мисля, че това звучене доста ми отива и предполагам за напред, че ще се движа в тази посока. Естествено не съм се ограничила по никакъв начин, но ам, просто искам да видя това звучене как а, пасва на мен като първо като личност, второ като образ. И от тук на там искам да правя такъв тип а, м, стойностни, хубави песни, да, но също времено няма да бягам и от а, тези, които раздвижват хората, песни, които са слушани в клубовете и, и така, така нататък, защото вярвам, че предстоят и такива ангажименти и изяви. Ясно, добре. Много благодаря за този разговор. Пожелавам ти успех. Певицата добре. Даля в предаването Съгласен ли си по телевизия с така завършваме днес с предаването. Бъдете с нас следващата неделя, точно в 14.30. А сега уснем с програмата на телевизия Скат и предаването Калейдоскоп с Християн Живкова, пръст интересни теми. Има какво да видите. От какво се вълнуват младите? Какво харесват? Какво е актуално според тях? Младежкото предаване на Скат представя гледната точка на новото поколение. Изпрашите своите влогове на страницата на предаването Съгласен ли си? Нашия канал е отворен за вас. Покажете ни себе си и вашите таланти. Всяка неделя в ефира на телевизия Скат.